Проектът Тракийско и византийско културно наследство в Родопите и северното крайбрежие на Егейско море с акроним ТРАБИШ стартира през 2011 година. Той се реализира с финансовата подкрепа на програма Европейско териториално сътрудничество Гърция-България в партньорство между Община Смолян като водещ партньор, Община Самотраки и Регионален исторически музей Стойо Шишков, Смолян. Основната цел на проекта е насърчаване и развитие на трансграничния регион, чрез общи действия за представяне на тракийското и византийското културно-историческо наследство в Родопите и северното крайбрежие на Егейско море. Неговите специфични цели са рекламиране, опазване и развитие на културните ценности от тракийското и византийско наследство, засилване привлекателността и конкурентноспособността на региона чрез подобряване на обектите на културно-историческото наследство, установяване на българо-гръцки консултативен обмен, повишаване информираността на местните жители за наличието на уникално тракийско и византийско културно-историческо наследство в родните им места. Основната цел на проекта е насърчаване и засилване на устойчивото развитие в трансграничния регион, чрез създаване на трансгранична мрежа за сътрудничество и съвместни действия за представяне на тракийско и византийско културно и историческо наследство в Родопите и северното крайбрежие на Егейско море. Водещ партньор е Община Смолян с над 1 милион евро инвестиция. Партньори по проекта са гръцката община Самотрак и Регионално исторически музей в Смолян, Стойо Шишков. В рамките на проекта са проучени и социализирани двете късноантични и средновековни крепости при град Смолян и село Кошница. Разкрити са северната и западната крепостна стена на крепостта при село Кошница. Те са с обща дължина 80 метра. Археологическите проучвания са на площ около 450 квадратни метра. По дължината на вече консервираната и реставрирана крепостна стена са монтирани осветителни тела, които ще я осветяват през нощта. Подготовката за консервационно-реставрационни дейности на Смолянската крепост обхваща проучените от Регионален исторически музей Стойо Шишков сектори от северната, източната и южната крепостна стена и прилежащите им 8 вътрешни помещения. Общата дължина на стените е около 60 метра, а застроената площ е приблизително 360 квадратни метра. Това става възможно благодарение на археологическите проучвания, проведени от екип на Регионалния исторически музей град Смолян през 1998-2006 година. Социализацията на двата археологически обекта включва консервация и реставрация на крепостните стени. Изграждане на туристически пътеки за осигуряване на достъп до крепостите, панорамни площадки, места за отдих, информационни и указателни табели, поставяне на кошчета за отпадъци.
Също така в рамките на проекта са проведени съвместни българо-гръцки научни конференции и семинари, изготвени са научни доклади и публикации, идентифицирани са обекти на тракийското и византийско наследство, разработени са културни маршрути и съвместна маркетингова стратегия за тях. Проведени са българо-гръцки опознавателни туристически обиколки за журналисти и туроператори. Изготвени са информационни материали, дигитална промоция и интернет сайт за проекта. На партньора от българска страна Регионален исторически музей Стойо Шишков, Смолян, са предоставени компютърна техника, GPS устройство, фототехника и микробус. С цел да бъде систематизирана информацията за социализираните, движими и недвижими обекти на тракийско и византийско културно наследство в Родопите и Северното Егейско крайбрежие, е проектирана и внедрена база от данни и онлайн приложение за въвеждането, администрирането и визуализирането й. Онлайн приложението представя и публична част, която позволява набелязване на маршрути за културен туризъм и може да се използва от туристическите оператори за изработване на програми за запознаване с културното наследство на региона. Мистерии, загадки, митове и легенди, предания, традиции и хилядолетна история е скрита в Родопите. Разкази и исторически факти се гонят през хилядолетията за тази древна и чудно красива планина. В Родопите се намират едни от най-красивите и живописни места в България. Тучни поляни в невероятни нюанси на зеленото се редуват с тъмни и глолистни гори, стръмни канари и живописни каньони. Родопите са една от люлките на европейската цивилизация. Първите следи от човешко присъствие тук са от късната старокаменна епоха. През каменно-медната епоха Родопите имат постоянно население, което е използвало като жилищни заслони и убежища многобройните пещери в района. Доказателства за това са намерени при археологическите проучвания в Ягодинската пещера, Харамийската пещера в Триградското ждрело, Проходната пещера в Смолянско, пещера Шаренка край град Мадан и други. През бронзовата епоха, 3600-1200 години преди Христа, носители на новата технология за производство на бронзови сечива мигрират, населват Родопите и постепенно надделяват над местните жители, налагайки своя начин на живот. Археологическите проучвания показват унаследяване на светите места и кулминация в тяхното използване през късната бронзова епоха, 16-11 век преди Христа. Такива са случаите с проучените крепости при село Гела, тракийската крепост Градище, по Виздус, Момчилова крепост, върху Проходната пещера при село Кошница и навръх Градището при село Страшимир, община Златоград. И през тази епоха продължава използването на удобните пещери като временни жилища. С откриването на желязото като суровина и използването му за производство на нови, по-здрави оръдия на труда и оръжия, започва нова епоха – желязната. 11-1 век преди Христа. Нейната ранна фаза, 11-9 век преди Христа, е характерна с големи миграционни движения, причините за които вероятно са както демографски, така и икономически, свързани с повсеместното търсене на залежи на желязна руда. Така през 11-9 век преди Христа светилищата на траките, носители на бронзовата култура, са превзети от сродни на тях тракийски племена. Тези места продължават да функционират като светилища, но са вече укрепени от пришелците. Потънало в тайнствени легенди и предания, някъде из родопските върхове се таи неоткрито светилището на бог Дионис.
Родопите вероятно са и родното място на блестящо известният Орфей. Твърди се, че името на планината е с тракийски произход. В античната традиция е запазена само една легенда, която изяснява името и появата на планината. Родопа и Хемос били брат и сестра и почнали взаимно да се желаят, като Хемос я наричал Хера, а пък тя назовавала любимия си Зевс. Понеже боговете се почувствали оскърбени и понесли тежко това, превърнали ги в едноименните планини. Според други източници, Родопа се тълкува като първоначално име на река със значение ръждива, червеникава вода. Затова и тази планина се оприличава на жена. И не само заради името, а поради резките промени в климата, напомнящи емоционалността на жените, красотата на природата, богатствата и природното разнообразие. Превземането на Родопите от Римската империя постепенно променя и начина на живот на планинските траки – от номадски към уседнал. Тъй като планината е далече от нейните държавни граници, Римската империя не строи крепости в нея, но благоустроява пътната си мрежа, използвайки познатите от преисторически времена пътни трасета. Така била осъществена пряката връзка между двата стратегически трансбалкански пътя към столицата на източната Римска империя Константинопол. Диагоналния път Виа Милитарис от Виндобона, днешна Виена, през Сердика, София и Филипополис, Пловдив, до Бизантион, Константинопол, днешен Истанбул и южния Егнациевия път по северното Егейско крайбрежие. Разделянето на Римската империя през 395 година на източна и западна предопределя и претенциите на нейните императори към доминация. Ярък пример за това е външната политика на византийския император Юстиниан I 527-565 година. Тя предопределя воденето на дългогодишни войни за възвръщането на териториите на империята, които довеждат до намаляването на военните контингенти в европейските територии на империята и до военното й отслабване в момент, когато зачестяват грабителските нахлувания на авари и славяни в балканските й владения. Невъзможността на империята да защитава своите територии на Балканския полуостров я принуждава да премине от нападателна към отбранителна военна политика. Доказателство за това е изграждането на отбранителната и крепостна система. В Родопите Византийската империя изгражда свои крепости в близост до главните пътища и по-големите населени места, каквито са селищата в района на град Смолян и село Кошница. Смолянската крепост е разположена на източния от трите скалисти рида на местността Турлука, северно от Смолян. Известна е сред местното население с името Калето, а също и като Аетос. От нея на юг, югоизток и запад се открива обширна гледка към долината на река Черна, край която е разположен днешният град Смолян. Подобно на всички други крепости в средните Родопи, тя е построена на трудно достъпен терен. По-голямата част от западната й стена ползва скалните откоси на рида, които достигат височина 50 метра. Смолянската крепост е военна крепост, в която е намирало убежище населението от тогавашното селище, локализирано в местността Могилата в днешния град. Тя е била поддържана от гарнизон, който е имал задачата да наблюдава и охранява комуникациите по централния път през средните Родопи, свързващ Тракийската низина с Беломорското крайбрежие.
За изпълнението на тази задача е допринасяла и визуалната й връзка с подобните на нея крепости по Висдус, при село Подвис и тази при град Рудозем. Те от своя страна пък са осъществявали контрол по източния трансродопски път. Смолянската крепост е един от многото кастели, които според сведенията на Прокопий Кесарийски по заповед на император Юстиниан I са поправени, възстановени и ново построени в европейската територия на Византийската империя. Имената на тези в планините и в случая в средните Родопи остават неизвестни за Прокопий. Поради това той не ги назовава поименно, а ги споменава като безбройно много кастели. Намираме се в късноантичната и средновековна крепост, в местността Торлука, северно от град Смолян. Археологическите проучвания показаха два периода от съществуването на тази крепост. Първият период е през 6 век, а вторият през 11 началото на 13 век. Крепостта е с площ около 5 декара, намира се на средна надморска височина 1450 метра. Главният ѝ вход се намира на южната стена. Той е широк 1,80 м, затваряне с двукрила врата. На практика височината на крепостната стена е достигала около 7 метра. Първоначално е била изградена крепостната кортина около целия район, а в последствие вътрешното пространство при крепостната стена е било разкроено на помещения, които имат обслужващи задачи, а именно складове или изби. Вероятно върху тези помещения е имало втори етаж, който може би е бил за жилища, а над него вече сигурно е имало стълби, по които се достига до самия зъбер на крепостната стена. Техниката на градеж е двулицева камена задария от обработен и ломен камък, местен риолитен, споени с бял хорусан. Намирам се пред едно от измените помещения на крепостта, в което при проучванията бяха открити амбалажни съдове, делви или питоси, в които се съдържат обикновено течности, а също така и хромили, счупени съдове от кухненска и трапезна керамика. Техниката на градеж на тези помещения е камък и кал. Това явно е така поради липсата на достатъчно хорусан. Източната стена е проучена частично. Разкритият сектор от стената показва, че състоянието й е по-лошо в сравнение с южната. Както при южната стена, край вътрешното лице на източната също са били изградени приземни помещения с складови функции. Археологическите разкопки на север разкриват североизточния ъгъл и втория вход на крепостта, който е играел ролята на таен вход по Терна. През втория си период на съществуване, крепостта в местността Торлука край Смолян е от съвсем друг тип. Стената се е състояла от каменна основа широка 2,40 м и дървена ограда палисада над нея. При изграждането на крепостта, деструкциите от византийския кастел не са разчистени до край, а стената на новото укрепление наследява само трасето на византийската крепост. Този факт свидетелства не за планомерно, а за инцидентно, бързо строителство. Това укрепление е еднотипно с проучените досега в средните Родопи тракийски крепости, които са били използвани само като временно убежище при военни действия. Намирайки се в земите на българската държава, Родопите в началото на 11 век са превзети от Византийската империя, чието император Василий II Багренородни води войни за връщането на бившите си европейски територии. Местното население, преобладаващо славянско, построява това укрепление със собствени сили, тъй като българското царство в това време не може да помогне на своите поданици. Колелото на историята се завърта и както славяните разрушават през 6 век византийския кастел,
а местното население се изселва на юг, в свободните територии на империята. Така 5 века по-късно Византийската империя завладява териториите на българската държава, а нейното население се защитава и строи крепости. Крепостта върху проходната пещера при село Кошница е втората военна крепост-убежище по централния античен трансродопски път в Средните Родопи. Площта й е около 2 декара и половина, а дебелината на стените й 1,70 м, 1,80 м. Зидарията е двулицева, от преобладаващо необработен варовиков камък и бял хоросан. Пълнежът е от различни по големина необработени камъни и хоросан. Археологически са проучени западната и северната крепостни стени. Намираме се във втората късноантична и средновековна крепост, която заедно с Смоленската охранява централният трансродопски път, който свързва Тракийската низина с северното Егейско крайбрежие. Вдясно от нас на запад минава трасето на този път, който на юг продължава край известното вече в археологията тракийско светилище на връх Ком и пресича границата с Република Гърция. Западната крепостна стена е дълга 38 метра. Тя е съхранена най-добре при северозападния ъгъл. В южния й край е разкрита външна бойна наблюдателна кула, която има конструктивна връзка с крепостната стена. В план кулата е правоъгълна, с външни размери 5 метра и 50 см на 3 метра и 40 см. Стените й са с дебелина 1 метър, 1 метър и 10 см. Предполагаемата й височина е около 7 метра. Северната крепостна стена е с запазена дължина 44 метра. Тя е най-добре съхранена и на места височината й днес е 3 метра. Североизточният ъгъл и източната крепостна стена са напълно разрушени. По дължината на стената са разкрити 2 напречни стени, вероятно от складови помещения, подобни на тези от Смоленската крепост. За разлика от Смоленската крепост, която на практика е построена върху чисто място, без по-ранни етапи, тук имаме присъствие от камено-медната епоха или 5-4 хилядолетие преди Христа. Вероятно в проходната пещера под нас е имало праисторически заслон, превърнат в жилище, а върха съответно вероятно е бил укрепено убежище. Крепостта край село Кошница е археологически комплекс, който включва праисторическо жилище, скално светилище, вероятно укрепено през епохата на късния енеолит, 5-4 век преди новата ера, обитавано и унаследено през ранната и късната бронзова епоха, превърнало се в укрепено светилище през желязната епоха, превърнато във военна крепост убежище през 6 век, във връзка с географското местоположение на крепостта по времето на император Юстиниан I Велики. В наши дни, благодарение на проекта Тракийско и византийско културно наследство в Родопите и Северното Егейско крайбрежие, човек може да посети този археологически комплекс, да се наслади на прекрасните гледки, които се разкриват от крепостта, и да потъне в прохладата на гората.
Партньор по проекта е общината на гръцкия остров Самотраки, където също са запазени останки от антични и средновековни крепости, тракийски и византийски археологически обекти. Два са основните културни паметници на острова – светилището на великите богове в Палеополи и крепостта в Хора Самотракис. Светилището включва обширен ансамбъл от сгради – двореца, Светия дом, купола, галерията и чешма, които свидетелстват за силната религиозна дейност, която се е развивала на това място. Цел на гръцките археолози е инженеринг на комплекса, консервация и оформяне на пътеки за посетители. Крепостта в Хора се намира на западния край на селището, на върха на стръмен и скалист хълм. Тя е типичен образец на късновизантийска крепостна архитектура. Остров Самотраки привлича туристите не само с археологическите си паметници, но и с прекрасна девствена природа, красиви морски пейзажи и здравословна кухня. На острова има естествени водопади, които предлагат прохлада в знойните летни дни и приятна разходка в полите на планината Фенгари.
Типичното родопско гостоприемство тук не може да се срещне, но човек може навсякъде да опита от местното козе сирене, да хапне риба на пристанището, да се разходи по тесните кълдерамени улички на Хора, както и да погледа местния детски фолклорен ансамбъл. Народните танци и хора в Самотраки са бавни, изпълнени с носталгия и скрита тъга. Песните са тъжни като родопските. И докато човек слуша унесено бавния ритъм, тактът се забързва, пулсът на хорото се ускорява и от равния тон заручават родопски гайди. Празник е. Празник в Родопите. Събора на село Гела. Нацвирване на 100 родопски гайди и надиграване на 100 хора. Съборът възниква като родов празник, който събира хората от местното население всяка първа събота и неделя на месец август. В началото то е локално събитие, но в последните години се наложи като мащабен празник, посещаван от хора от цялата страна. Съборът привлича с нацвирванията и надиграванията.
с запазените обичаи и прословутото родопско гостоприемство. От поляните на селото се вижда връх Персенк и докъдето стига погледът, спиращи дъха гледки радват окото. От тук се виждат тракийската и византийската крепости на Гела, строени за да охраняват трансродопския път. Пътят, онзи античния път, покрай който са се строели военни укрепления като Смоленската крепост, като крепостта при село Кошница, този, който слиза до Егейското крайбрежие, върви в двете посоки. Този път, който слиза до морето, ни връща отново тук, в Родопите. При Персенк, при Рожен, при Снежанка, тук е Турлука, Кошница, Беден, Страшимир. Тук са богатите трапези, чеверметата, топлия хляб, пъстрите носии, хората на петката. Тук бистри потоци утоляват жаждата на странника и пеят с весел ромон. Тук, в сърцето на Родопите, където човек е истински щастлив. А пътят се вие и хора, мисли, събития отминават покрай него. Тракийски, родопски, античен, древен, пътят е там. Ние минахме по този път и преживяхме нашето пътуване. А ти, пътнико, бил ли си в Родопите?
От поляните на селото се вижда връх Персенк и докъдето стига погледът, спиращи дъха гледки радват окото. От тук се виждат тракийската и византийската крепости на Гела, строени за да охраняват трансродопския път. Пътят, онзи античния път, покрай който са се строели военни укрепления като Смоленската крепост, като крепостта при село Кошница, този, който слиза до Егейското крайбрежие, върви в двете посоки. Този път, който слиза до морето, ни връща отново тук, в Родопите. При Персенк, при Рожен, при Снежанка, тук е Турлука, Кошница, Беден, Страшимир. Тук са богатите трапези, чеверметата, топлия хляб, пъстрите носии, хората на петката. Тук бистри потоци утоляват жаждата на странника и пеят с весел ромон. Тук, в сърцето на Родопите, където човек е истински щастлив. А пътят се вие и хора, мисли, събития отминават покрай него. Тракийски, родопски, античен, древен, пътят е там. Ние минахме по този път и преживяхме нашето пътуване. А ти, пътнико, бил ли си в Родопите?